Ядрилото на река Ерма. Това е едно прекрасно място. Ще се спускаме по стръмни пътеки, ще се изкачваме по каменни стълби към най-високата част и разбира се ще минем през дървени мощчета, които драматично се клатят. Очаквани приключение! Тунелът, от който току-що изляза, според легендата, е построен от германците през Втората световна война.